Айде, бонджорно, бручече. Ти го историческото видео. Тя е една дотка. Дотка за мен. Айде, силно сетнам да я ти го големите видео, другар. Ще ти е една грудка сирингин, не ти другар, ти още другар го сметиш. Я ти го. Му наплакиш тук ще стоя. Брусли. Столиците стоят, топи се с него. Щипски идил. Бав ден. Виж убав. Ден е супер. Тъда е затворена портата. Жената не знае дека това така стоя. За това судецата, не ти знам какво ти е тая. Не ми интересира. Тя го е другар ми. Бранко! Како си, бране? Кој е на смена? Ангел е. Ке се видиме утре. Утре у колку сата? У 7, ајде. А у 6:30, ајде. Ајде утре водици. Водокръст, ајде, бручече. Шо не вземал, ако ти е толкова голем другар да вземе да ти изчисти тука двора. Зока, другар ти. Шо не вземе да ти изчисти сока, ако ти е толкова голем другар, ще го титлеш. Чук не е да не ти. Яките другари ги имаш, ни братовчет ти не настъпува тук. Братовчетче, жив човек и ти немаш. Все са педерасти, ще викаш еде. Те. Гуните гледаш, шо прави? Проверуват ти ги братите. То кое ти го прави? Ай. Врата отворена ли е, бе, Брусли? Не. Отворена била врата. Я слънцето. Там февруари, март ки вземем да кроем. Рано още. Ки ги измръзне. Не знаеме зимата каква ки види. Я ти прозорите. Windows, the windows is closed. Айде те. Виж това всичко хубаво времето. Я ти ги вентилаторите. Air-conditionите това. Зоката и якия другар гледа. Виж това временците. Комшията ти нова кола купил. Купуват всяка година нова кола. Авионик. Виж това тук в травата. Има снегче да има. Брадочетче. Една панорама. Така се качаме малко горе. Ето тук ще часкаме. Ето ги хотелите. Ето вратата. Затворено it's closed. Window and the doors is closed. Затворено ли е, Брусли? Мачката. Кой да е така? Мац! Ни мачки, ни мачориша. Нема ти го американецо. Нема тази цеца даваш американецо. Тамо на Флорида ги ранят тугите мачки. Малко мачки. Мац! Ни мац, ай. Я ти ги звонците. Айде, USA. Лайв, вива Трамп, вива. Вива Трамп, вива Доналд Трамп. Да живее Доналд Трамп. Вива Доналд Трамп. Айде сега, Доналд нека го прави. Айде. Знаете, Доналд. Айде, Доналд Трамп. Има закорени това година. Баги ластари. Айде, другарче. Доста ти е толкова. Що друго ти кажем? Бурата ти е тука. Цвечките ви вземали ти ги. Събрали ги. Цвечките. Меко е време се ти е там от понеделника живо там от 10 степена, ще ги попуща. Сега има 5 степена. Сремски фронт ли е, бе, Брусли? Това ли е твоята хасиенда? И това? Бао си силно светнал ден денеска. Само кукаш. Видео. Я ти видео. И кой те по-баво снима?